Здравейте и добре дошли отново в нашия ефир. Днес, както винаги, ще ви представя една интересна личност, но този път решихме да разнообразим малко и няма да е само един човек, а ще бъдат двама. Те са великолепни колоездачи в даунхила, които се обучават в специалността компютърна графика. Станимир Димитров и Тихомир Николов. Добре дошли. Благодаря. Добре заваря. Първо, може ли да ни се представите? Аз съм Станимир Димитров от училище ГСАГД Колофичето. На 16 години съм по специалността компютърна графика и се състезавам за отбора Science Sport Team. Аз съм Тихомир Николов от град Ямбол, на 16 години. Аз също съм в гимназия по строителство, архитектура, графика и дизайн Колофичето и също се обучавам със специалността компютърна графика. Нека да преминем и към първия въпрос. Откъде и как се появи страстта ви към даунхила? Точно първоначално гледах клипчета, чудех се дали аз някой ден ще мога така, дали има възможността да се пусна на такъв тип състезание, дали физически ще издържа, колелото ми дали е достатъчно подготвено. И един ден реших да се престраша и първото състезание на даунхил, което се явих, беше на ТТВ. А откъде се запозна с този спорт? Чрез клипове. И ти хареса и реши, че да пробваш. Да. А ти? Аз също като него по клипове се зарибих. Купих си горе-долу подходящо колело преди 4 години и оттам започна да карам. И малко по малко започна да се престрашавам да пускам по-стръмни пътеки, да скачам скокове и така нататък. А каква е основната идея за този спорт и по какво се различава от другите вид колоездене? Има разлика в самото колело, в почти цялата физическа подготовка, примерно на даунхила най-много се натварват ръце, предбишници, пръсти и краката, но понеже ти минаваш през камъни, корени и всякакви неравности, които може да се дойдат на къла, скача се от големи височини и е доста натварващо, особено примерно ако трасето е по-дълго. Някой като го гледат на клипове, не е толкова дълго, обаче като се качиш на колелото, като застанеш на състезанието, като гледаш как започва да отчита времето, тръпката е много голяма. Естествено, различно е. Двете неща са коренно различни. А как започнете да се занимавате с него? Аз вече казах, че преди 4 години си купих колело и започнах просто да обикалям из града, да търся скокове, където има направени. Също на Боровец. Там имаше 2-3 направени пътеки преди. Ходех, пусках и тях, престрашавах се, имаше някои доста стръмни. И да. А ти? Аз също така като него, на Боровец, навсякъде клипове гледам, надъхвам се, създавам нови пътеки, скокове, пробваме всеки ден нови неща, обаче по-сериозно започнах да се занимавам с даунхила, когато се занимах първото колело специално за даунхил и то беше 22 година, някъде към август месец. Може ли да ни кажете дали е важно човек да владее правилна техника и да е добре оборудван по време на състезание? Да, разбира се, че трябва да е добре оборудван. Трябва да има... не мога да го пуснат без каска, без нагръдник, без наколенки, без лакътници, мога да го пуснат на състезание. Защото ако паднеш, може много лошо да се удариш. И после трябва да си екипиран. Също специални обувки. А кои са основните предизвикателства, с които се сблъсквате вие състезателите? Най-вече с страха и с адреналина. Просто като застанеш на старта, коремът се свива на топка, притесняваш се да не паднеш, да не вземе да се повреди случайно нещо по колелото, макар че си го подготвил доста сериозно. На вас случвало ли ви се е това? Мисля, че не. Само един път бях спукал
едно състезание е гумата. И аз на едно състезание, точно на втората обиколка, я започвах и малко след старта пукна гума, обаче се надъхах и казах, че няма да спра и минах втората обиколка с пукната гума, имаше доста още от пътеката. Това е похвално, браво, че не се отказвате въпреки препятствията. А как даунхилът е възприет от обществото и какво е неговото влияние според вас? Ами, честно казвам, този спорт не е чак толкова популяризиран в България. Няма кой знае какви такива места, които да се практикува. Например, Боровец, Пампорово, това са едни от най-големите в България, които можеш да отидеш там, да караш, да си правиш кефа. И... Като цяло популяризирано е в България, ама не толкова колкото в другите държави. В другите държави доста карат повече, имат повече пътеки изградени. А вие сте карали само в нашия град или има и други градове, в които сте Аз съм карал само в Ямбол, обаче той не е. Той е карал. Аз съм карал на Пампорово, горе за състезания. Ходил съм на Пампорово, на Тетевен, на Ловеч. И... Там със сигурност е по-различно, отколкото тук. Доста по-различно, особено на Пампорово. Трасето е брутално. Там е много по-екстремно. Има някои участъци, които трябва доста силно да минеш, а пък трасето не е никак леко и става... А къде искате да отидете, за да го практикувате? Ами бих пробвал на Боровец, като съм доста приятни отзиви съм чувал за там, че пътеките са били доста добре поддържани, доста добри препятствия има да се подготвиш за състезание. Аз лично като момиче не бях запозната с този спорт. Разбрах го от вас. Искам да попитам дали има момичета, които го практикуват и вие какво мислите по въпроса? Има момичета, но са доста малко, честно казвам. Има, например, точно в даунхила имаме световна шампионка за 22 година, Изабела Янкова се казва. Тя мисля, че е 2 пъти европейска. Тя е най-добрата състезателка в България. Също има, за които се сещам, още 2, Деница Тошева и Виктория Гончева. Те също се състезават професионално. И като цяло това са, други няма почти. А според вас, те могат ли да ви бъдат конкуренция? Могат. Могат и то страшна конкуренция могат да бъдат. Доста сериозна. Тоест не се определя от това дали си момиче или момче, а по-скоро от опита. Не, просто трябва да се смиваме. А добре, какви последствия може да има, ако случайен човек без никакъв опит в този спорт реши да го практикува? Ами, най-вероятно може и да следва до падане. Ако пуска някой по-стръмна пътека, примерно. Най-добре е да се наеме един треньор, да му покаже техники, начин на завиване, кога точно се спира, места, от които е най-подходящо да се мине. Добре, на мен даунхилът ми се струва доста екстремен и опасен. Вие как имате тази смелост да се занимавате с него? Откъде идва тя? Ами, откъде идва? Отвътре в мен някак си вътрешно се стои и адреналина просто е брутален там, страшно много адреналин има. А заради него претърпявали ли сте тежки контузии? Няма как, според мен. Аз лично не съм, обаче... Аз съм на Пампорово, на състезанието, което беше този сезон Пампорово Байкфест 23-та, на състезанието, което е за по-големите, точно на финале. На един от най-гадните участъци минах точно където не трябва и през един камък предната ми гума се заби и аз започнах да правя кълбета надолу. Мале! И маршалите, тези, които стоят и вардят на трасето, някой да не падне, някаква измама да не се получи, дойдоха, ми помогнаха да стана. Станах и продължих, но с една ръка. Тоест има хора, които все пак се грижат за вас там? Има медицинско лице? Има. Само, че на част от трасетата има линейки. А добре, как продължавате в такъв момент? Защо ти като паднеш, не спираш? Още не разбираш, че нещо си има. Ставаш,
почиваш малко на земята, ставаш, продължаваш и вече към края, когато адреналинът започва да спада, усещаш как започва нещо да ти има, нещо да боли. То всичко става за секунди, ти не разбираш просто кога става всичко. Има ли моменти, в които сте си мислили да се откажете? Доста пъти съм си го мислял да се откажа, но някак си днеска съм ядосан, примерно развалил ми се колелото и на следващия ден. Какво пак толкова, ще го правя и пак ще изляза да карам. А при теб? Ти каза, че нямаш контузии, но ако не дай се Боже, ти се случи, как би поступил? Би ли спрял? Много зависи, честно казвам. Ако и някой по-сериозна контузия, сигурно бих. Станимире, за теб дочух, и не само за теб, всъщност дочух, че и двамата практикувате крос-кантри, но че имаш 2 награди за 3-то място. Разкажи ни как се проведоха състезанията. Честно казвам, това първото състезание никога не бях се пускал. За първи път бях на състезание с колело и беше ми много интересно дали ще успея да финиширам. За първи път тръпката е много голяма, чужи се какво ли е. И честно казвам се пуснах на шега и за щастие имаше успех. То даже тогава стана една обаквация с мен и него на същото състезание. Тъй като аз бях пукнал тогава гума и реално направих втората обиколка и излязох. Обаче те какво бяха ни сложили някакви неща? Някаква обаквация беше станала с тракерите, които не се закачат на колелата. Тракери и аз бях излязал от там, където се започваше самото състезание. Да, и бяха казали, че аз съм на 3-то място, реално той беше на 3-то място и стана една обаквация там после с наградата. Ма все пак се оправихме и той реално е на 3-то място, не съм аз. Тоест не си се възползвал от това, че ти са те... Те са ти връчали това място? Да, обаче то реално е него, не е мое. Значи, вие сте спортсмени. Да. Това е много хубаво качество за един спортист. Тихомире, може ли малко повече да ни запознаеш с този спорт? Какво представлява крос-кантри? Като цяло катери на разни хълмове, на разни планини. Според мен лично е доста по-измарящо, защото са катериш от даунхила, макар че даунхила е изобщо и той не е за подценяване и при него много се измаряш. Обаче лично за мен това катерене е доста ужасно, защото ако има някой по-голям наклон, който трябва да изкачиш, е доста гадно. И трябва имаш доста сили в краката, за да го изкачиш. А какъв вид колоездене предпочитате? Планинско, шосейно или градско? Честно казано, от тези трите избори не избирам най-добре планинското, защото има страшно много дисциплини и няма как да не си харесаш една от тях. Докато шосейното, чрез шосейното колоездене може да се подготвиш физически, да изградиш някаква по-добра мускулатура и за да можеш да се представиш по-добре на състезание. Като цяло аз избирам и планинското и градското, и двете много ми харесват. А защо градското? Не знам, просто ми харесва и така да обикалям из града. Нещо не ми харесва и да се катера по планините, да. Просто е по-опасно. Да, по-опасно е. А кои са любимите ви дестинации за каране на колело? На мен лично за сега най-ми е харесал на Пампорово, тъй като те качват с лифт. Може да отидеш през целия летен сезон и има доста голямо разнообразие от пътеки според това какъв тип караш, колко добре караш, дали ще можеш да се справиш. Има всякакви ниво на трудност трасета там. Не знам, на мен ми е Боловец, тъй като аз не съм излизал от града да карам някъде другаде. Предполагам, ако изляза, ще ми е някое друго любимото място за каране. Тези спортове са като ваше хоби или искате да се занимавате професионално с тях след време? На мен по-скоро ми е като хоби. Аз ако продължавам с победите, смятам, ако мога да го превърна нещо повече от хоби, но сега за момента е само хоби. Добре, ако мислиш да го практикуваш професионално, би ли отишъл в чужбина? Защото вие казахте, че тук в България...
Определено бих отишъл в чужбина, тъй като там на много по-добро са им трасетата, всичко просто е много по-добре от тук като цяло. И има отбори, които просто ти чакат с отворени ръце да дойдеш, те дори всичко ти предлагат, само от тебе се иска само да караш. А преди състезание правите ли си рутинна подготовка или тренировъчен режим? Аз, честно казвам да си кажа, не си правя. Защо? Не знам. Просто някак се и без това също мога. Не е нужда да си правя някакъв режим, нали, примерно да стана в ети с колко часа, за да съм, нали, в бода, за да мога да отида на състезанието. Просто когато трябва да стана, става малко преди състезанието, оправям се екипировката и отивам. Аз подготвям се, може би за даунхил състезанието се подготвям повече, стягам самото колело, защото трудно издържат, колкото и да е добро. Например, взимам магнезий седмица преди състезание, защото почват да те голят много пръстите и ставите, защото постоянно се получава някакво блъскане в ръцете и е доста натварващо, особено като трябва да тренираш 2-3 дни преди състезанието и в деня на състезанието се чувстваш много впаднал и трябва да има нещо, което малко от малко да те поддържа. А какви съвети бихте дали за хората, които искат да се занимават с този екстремен спорт? На първо място да преценят дали на 100% са сигурни, защото тук трябва да си много отдаден на този спорт. Дали имат нужните финанси, защото не е никак ефтино да поддържаш едно такова колело, никак не е ефтина екипировката. И трябва да преценят те самите дали могат да се престрашат да пуснат, да направят нещо с колелото. Сега малко ще ви попитам и за училище, тъй като вие учите компютърна графика. Какво ви харесва в тази специалност? Интересна ли ви и как решихте точно по нея да се обучавате? На мен ми харесва, макар че я уча вече втора година, тъй като аз от 9 клас. Лично ми харесва, да, доста неща може да научиш с нея и не съжалявам, че влязох с тази паралелка. Има развитие в нея. А ти преди това по какво се обучаваше? Аз преди това бях в друго училище, бях в езиковата гимназия, но реших да се премия, защото не ми харесваше там. Тук ти харесва повече? Да, и тук ми харесва много повече от там. Аз на мен лично ми харесва, защото създаваш от нищо нещо и доста добре как от нулата можеш да постигнеш нещо, което много малко хора биха постигнали и просто е готино, забавно е да създаваш някакви портрети и произведения. Какви са вашите хобита, освен даунхилът и крос-кантрито? Аз по принцип смятам, когато порасна и вече мога да стана правоспособен шофьор на мотор, много бих се занимавал с мотокрос. Тоест, че моторът те влече? Да. А това е още по-опасно, според мен, даже и от колелото. Зависи, защото по колелото можеш да паднеш и има някои места, в които каквато екипировката имаш, много изобщо не усещаш, защото за секунди става как падаш. За сега с мотор не съм имал някакви тежки падания. Да, но все пак скоростта с мотора е много по-висока, отколкото с колело. Например, даунхил състезанията, които са на световни шампионати, карат с 70 км плюс. И които не е да караш само по равното надолу, но има доста сериозни участъци, някои камъни. Всичко на момента се решава във въздуха, дали ще минеш, откъде да минеш. Ако има паднал състезател, какво точно да направиш, дали да го прескочиш. А твоите хобита? Аз може би най-главното ми хоби е колелото, но имам едно доста специфично хоби, което не е много познато в България. То е с силен магнит и с въже. И отиваш на някоя река и засилваш магнита и го фърляш в реката. И дърпаш, нали, с въжето и може да фанеш доста интересни работи. В другите държави доста хващат колела, хващат пистолети, сейфове и такива работи.
Струва ми се интересно. Интересно е. Бих се радвала, ако има такова нещо и в България. Някой, ако иска да се захване с това. Ти би ли се захванал да накараш и други хора да се бих занимават аз с него? вече дори и не го бях залюбил. И още 2-3 момчета също съм залюбил. И ходят от време на време и те да хвърлят, нали, да видят какво ще изкарат. А кои качества са най-хубави и най-лоши във вас самите? Ами, че трудно се отказвам. И аз доста трудно се отказвам. И като захвана нещо, искам да го свърша както трябва. А кои са най-лошите? Някой път паля доста лесно. Той си избухлив. Някой път, не винаги. Аз съм притеснителен. И аз също Особено съм преди доста състезание. Просто доста е трудно така. Минават ти всякакви мисли през главата, дали ще можеш да финишираш. Ако паднеш, какво да правиш. Иска се доста здрава психика за този вид спорт. То според мен при всеки спорт го има това нещо и с каквото и да се занимаваш, винаги преди изява, каквато и да е, винаги има един адреналин, но пък има и едно вълнение. Искаш обаче, ти искаш ли по-бързо да приключи самото състезание и вече да си отдъхнеш, да си починеш? Но когато дойде времето за финали, честно казано, бих искал доста бързо да мине времето, тъй като притеснението и адреналина приливат буквално в теб и си искаш да свършат, обаче после като свърши самото състезание, като финишираш и осъзнаваш, че е можело и повече време да прекараш там, защото е доста забавно. Просто после като финишираш и като се замислиш, ти става гадно, примерно, че си искал по-бързо да свършиш дадено състезание. А какво мислят вашите близки за това ваше занимание? Все пак е доста екстремно и приемат ли го, как да кажа, надъхват ли ви? Срещате ли подкрепа от тях? Ами да, аз особено от моите родители, те винаги са ми казали, че в каквато насока да се захвана, биха ме подкрепили. Също доста на някакви състезания са се опитали да ме подкрепят, но и за тях, тъй като те не се занимават точно, те не се занимават изобщо с колоездене и някога, като им покаже някои дадени трасета, се очудват как точно, откъде съм минала, как е възможно изобщо да съм минал там. И някога са се опитвали да ме откажат, но съм нахъсан и много трудно може да стане. Какво искате да постигнете и за какво мечтаете? Доста интересен въпрос. Ами, аз се надявам един ден да мога да стигна до някакво доста грандиозно състезание извън България. Да стигна доста някакви добри резултати. И аз бих искал, примерно, ако се пусна някой крос-кънтри състезание, да взема някое от предните, нали, места, някое примерно първо или второ. Просто да изляза от някъде, нали, да не е в ямо състезанието и да видя после някой друг терен, защото ми е доста интересно. А има ли хора, на които се възхищавате, които се занимават с този спорт и на които следвате техния пример? Аз лично следвам примерите на Стивиян Гатев и на Изабела Янкова, тъй като те са състезатели, български състезатели, които имат страшно много успехи и доста клипове съм гледал от тях, как минава точно откъде, съм ги следил до милиметър, за да мога да видя и аз да се пробвам дали го мога, ако не го мога да го усъвършенствам и да го науча. Ти? Ами, и аз може би така. И ти на тях се възхищаваш? И аз се възхищавам на тях. С какво бихте искали да се занимавате за в бъдеще? С даунхилът или по-скоро по това, което учите в момента? Тук сега са две доста различни неща. А за това и ми е интересно. Аз ако бих се занимавал, може би бих пробвал малко по-професионално да пробвам с крос-кънтрито, но за сега само е в процес на мислене. Иначе напред в бъдеще бих занимавал с специалността. Може и по нещо друго, може и да не е само между тези две неща. Ако сте се запъчили към някъде другаде.
Ами аз лично, ако има възможността да се занимавам на доста по-високо ниво, би го направил, тъй като би било доста интересно, бих могъл да се запозная с много различни хора от много различни държави и просто ще е много по-готино, отколкото да работиш, примерно, нещо. Докато тук, примерно, се правиш кефа и ти плащат. А винаги завършваме нашия ефир с един въпрос и то е дали бихте искали да благодарите на някого чрез ефира ни. Ако искате, сега е моментът. Май на първо място на веломагазин Дебайка. Да, имам аз лично и целият отбор, който благодарение на тях е създаден. Изключително много им благодаря, защото ако не бяха те, този отбор, в който сме ние, Science Sport Team, нямаше за сега да съществува изобщо. Благодарение на тях ние успяваме, те ни подготвят колелата това е доста голяма помощ, защото не винаги сам можеш да се оправиш нещо и... Те като цяло са едни от главните. Да. Благодарение на веломагазин Дебайк нашия отбор съществува и благодарение на нашите спонсори също. Много ви благодаря, момчета. Беше ми изключително приятно да си поговорим. Доста неща научих за даунхилът. И благодаря и на вас, мили зрители, че отново бяхте с нас. Надявам се да сме ви изненадали този път с моите гости. И останете с нашия ефир. Ще се видим много скоро и до нови срещи. Чао!